Могат ли да бъдат ефективно комбинирани ваксините на Pfizer и AstraZeneca? Отговорите от хематолога доктор Чавдар Ботев. Добър вечер и добре дошли. Здравейте. Ще има ли ефект, доктор Ботев, ако се комбинирате? Първа тече проучване. Вижте, нека да кажем първо, че преди два дни приключи една конференция, която беше за ваксините световна. И там излязоха много интересни данни. Има ваксини, които се оказаха, че действат изключително на хуморалния имунитет, т.е. образуват антитела. И има ваксини, които действат чрез образуване на имуноглобулин А, който е мукозен, и на клетъчен имунитет. И от миналата година има решение на Европейския съюз, че се позволява комбиниране на ваксини, поради това, че съществуват проблеми, които биха могли да бъдат избегнати. Първо, ние сме в епидемиологична обстановка и е желателно повече хора да получат ваксина, защото се счита, че това е начинът за решаване на този проблем. Ако се получи една ваксина, обикновено ефектът е 70%. Ако получите две ваксини, ефектът става обикновено 90% от тези ваксини, които са в момента. Има учени, които желаят да се получат масово една ваксина и съответно в рамките на 6 месеца да се получи втората доза. Сега, има и някои други проблеми, които съществуват. Те най-точно се отразиха от едно световно име в областта на ваксините. Това е Стенли Плоткин, който е човек на 88 години и той даде заключителното слово на пресконференцията. Той е човек, който е участвал в направата на 5 ваксини. И за да ви кажа как се е променил света, той каза, когато аз бях млад, само 3 ваксини съществуваха. Сега има 16 ваксини, които се правят на децата. И си призна, ние много неща не знаехме и в момента страшно много неща не знаем. И това е именно за ролята на клетъчния имунитет и за лигавичния имунитет. Това е изключително важна тази роля. Това е много важна. Може би ключова. И вижте, има и нещо много интересно, което проистича от това. Оказва се, че хората, които преболедуват безсимптомно, 40% от тях не образуват антитела и те няма как да бъдат хванати. Обаче имат този клетъчен имунитет. И този имат клетъчен имунитет и той ги пази. По отношение на жълтата треска се установено, че имунитета, който е дълготрайен, това е клетъчния. Съответно и за някои от коронавирусите, този първия вариант, който е SARS, се видя, че хуморалния имунитет е сравнително кратък, може би от порядъка на година-две, докато клетъчния имунитет остана. Но проблема е, че той много трудно се изследва и още няма отработени методи. Така че комбинирането на ваксините може да доведе до комбиниране на първо ваксини от един тип, типа на Moderna и Pfizer, т.е. това вече се прави в момента, поради така наречените РНК-ваксини. РНК-ваксини. Но тук говорим за ваксини от два типа. Единият е Pfizer, другите е AstraZeneca. Така, другите ваксини просто търсят се решаване на различни проблеми. Примерно ваксините, които са като на векторни ваксини, с използване на коронавирус, самия Плоткин каза, че най-вероятно ще има проблем с повторно прилагане на ваксините. Така че вие може да получите ефекта, като да вземете от едната ваксина най-доброто и съответно след това приложите друга. По тази причина, примерно, руската ваксина Спутник са два различни аденовирус. И се говореше за комбиниране с английската ваксина. Така че тук са възможни много неща и тук стои наука. Значи ние имаме един много бърз метод на реализация и много от нещата не са най-добри поради това нещо. Например, вие знаете, че на Pfizer ваксината е на 21 дни, докато на Moderna е на 28 дни. Всъщност, вие имате един прозорец от 6 месеца, в който би могло да стане това нещо. Но си представете, ако ваксината е примерно на 2 месеца и се търси по-добър ефект, второто продължение, колко би закъсняла пробата. Така че ние можем да всичко това да го настроим и да се получат съответно най-добри резултати. А някакви опасности крие ли такава комбинация? Все пак ще имаме данни от юли нататък. Вижте, всичко ново е потенциално опасно. Така че винаги са възможни някакви рискове, но ще бъдат направени и проучвания и се надявам тези резултати да бъдат отчетени най-внимателно. Вие видяхте, че някои от ваксините, които не използваха възрастова група като контрола. Говорим в момента за AstraZeneca. Да, съответно, някои държави му отказаха. И тук става въпрос за
института Роберт Кох, съответно в Южна Корея. Не, че ваксината има проблем с нейното съществуване, с нейното прилагане, а просто не е изследвана и не може да отговори на въпрос. И за хората над колко години? Над 65 години? Защото излезе информация за хората над 55 години. И така пада много ниско тази възрастова граница. Ами, възрастовата граница пада, действително е така, но... Това е, как да ви кажа, това е проблем, но трябва да се реши чрез тестване. Трябва което да го тестваме. Е, да, изключително важно, защото хората си задават много въпроси. Например, аз ако съм преболедувала COVID, кога да си поставя ваксината? Трябва ли да изчакам? Правилото е 3 месеца, но... По принцип, ако преболедувате, вие имате един клетъчен имунитет, който може да ви пази много дълго. Колко дълго, докторе, може да ви пази? Казахте, че за SARS вирусите, които са коронавируси, установиха, че са дори до 10 години клетъчен имунитет. Обаче в момента все още не се изследва по този начин клетъчен имунитет, така че да знаем колко време може да ни пази. Защото ако няма достатъчен брой ваксини, то говорим за световен мащаб, тези, които са го преболедували, могат да изчакат известно време. Определено могат да изчакат и би било дори по-добре за тях. Съществува ли риск, ако си преболедувал и то скоро и си поставиш ваксина? Ами според мен съществува, защото имунологичният товар е много голям. Фактът, че до 3 месеца не се препоръчва да се направи тази ваксина. А лично мен, ако питате, според мен абсолютно всички ние ще преболедуваме от коронавирус. Само, че ще има два варианта. Един е да бъдем вакцинирани и да преболедуваме по-леко, като съответно приемем и рисковите от ваксините. Или другия вариант... Просто да си преболедуваме заболяването и може би тогава нещата ще си дойдат на мястото. За съжаление, това е РНК вирус, от който боледуват не само хората и животните. И е възможно да се получи и този вариант, който е при грипа. Тоест всяка година ние да се имунизираме. За това има и такова разнообразие от ваксини. Както виждате, това са РНК, ДНК ваксини. Това са ваксини, които на практика за 3 месеца могат да бъдат на пазара. Както и векторни с аденовирус, така и протеинови ваксини. А те трябва ли да се модифицира, докторе, когато виждаме толкова много нови щамове, които идната година може да изглеждат по друг начин? Те по-опасни ли са? Всяка една ваксина е желателно да се тества за новите щамове. И вижте какво става по отношение на нова вакс, която излезе в челен сблъсък с Модерна и се оказва по-ефективна по отношение на старите щамове. Когато се тества за южноафриканския вариант, се видя, че ефективността е 50%, което е наполовина на практика. Тоест, вируса мутира и съответно ние трябва да реагираме. В момента, например, Модерна получи финансова подкрепа, за да започне разработването на нова ваксина, която да покрие тези нови щамове. И тук трябва да кажем за Джонсон и Джонсон, че в интерес на истината тя не даде най-добри резултати, 75-6%, но по отношение на южноафриканския вариант, тя за сега дава най-добър вариант, който е 60%, докато по отношение на щама, който е в Англия, за сега така най-добър доказан вариант е нова вакс, която е на 89%. Така че виждате, вирусите мутират, променят се, ваксините се променят. Трябва да имаме изследвания, проучвания за това, коя ваксина за кой щам ще действа най-добре. А те по-опасни ли са новите щамове? Например, този от Япония опасен ли е? По-опасни са дотолкова, доколкото, примерно, южноафриканския щам, виждате, че му действат 50% от ваксините. Тоест, вие се имунизирате и на практика се срещате и се разболявате. Също ще така, го изкараме да ли кажа, по-леко, ако отворим тази плазма, значи това е също вид имунизация. Ако вие боледувате от един щам и вземете тази плазма, тя може да не е толкова ефективна при друг щам. Но от същия там винаги си е ефективна. Така че, виждате, тук трябва да наблюдаваме и да следиме световните новости. И бих само искам да кажа, че България все пак е, може би, си е най-бедната държава в Европейския съюз. И първите ваксини са с най-скъпи по отношение на доставка. Става въпрос за фризери на много ниски температури. Така че, може би е желателно да се съобразят и тези неща. Например, в Съединените щати програмата за създаване на ваксини е 10 милиарда, програмата за разпределение и прилагане и създаване на мрежа хладилна е 12 милиарда. Виждате, че за какви суми става въпрос.
Ние в България говорим за около 500 милиона, че за сега са похарчени за, в тази насока. И темпът е, знаете какъв на вакцинацията в България. Ми сме на последно място, с 0,4%, гледах го преди няколко дни. Но всъщност винаги има възможност да наваксаме, когато дойдат и се вземат всички правилни вакцини. И да има, казвате, правилни вакцини, след малко ще говорим за това, но виждате, хората и не искат да се вакцинират. А това, което учихме вчера, е, че до 3 седмици очакваме третата вълна. И какво правим тогава? Когато явно хората не са вакцинирани, лек няма и... Ами, вижте, ние малко или много ще бъдем принудени да се вакцинираме поради причината, че може да се ограничат пътувания, участие на различни места. Така че рано или късно този процес ще приключи. Въпросът е да следим и да използваме всичко, което е най-адекватно към настоящия момент. Тази трета вълна, тя ще бъде ли най-тежка? Може ли да направим с вас една такава прогноза? Това не може да го кажем, но вижте... Тези щамове, които идват от Англия и от Южна Африка... Това имам предвид. Тези ваксини, които се прилагат, няма да са толкова ефективни. Поне не е доказано. Виждате, че една от най-добрата хуморална ваксина, която е на Новавакс, има 50% ефект. Даже ако трябва сме точни, 49,5%. Докато на Джонсон и Джонсон е малко под 60%. Тоест, тези хора ще си направят ваксината и има шанс да преболедуват. Но искам да ви кажа нещо, което е важно. Тези хора, примерно, които са преболедували на Джонсон и Джонсон, няма нито един починал. Тоест, всъщност, те ще преболедуват, но се надяваме да е по-леко, поне за сега такива са данните. И всъщност няма да има починали, няма да има препълване на отделенията и болниците. Така че ваксината може да свърши много добра работа в тази насока. Вие кога ще се вакцинирате и с какъв тип ваксина? Аз съм си избрал по принцип ваксината Novavax или Novio, която така имам желание да се вакцинирам, поради проучването, което направих. Те са много ефективни. Специално за Novio, това е най-чистата ваксина, чисто ДНК и няма никакви алергени. Така че това съм си избрал. Novavax също е една чудесна. И сега и на Johnson & Johnson за мен е си е така една ваксина с много добри свойства по отношение на вирусите, да, които са в момента. Кога ще ги видим обаче тези ваксини, за които говорите в България? Аз надявам, че скоро ще се случат нещата. Специално на Johnson & Johnson до края на месеца предстои регистрация. Novavax ще бъде може би след около 2 месеца. Клиничното проучване в фаза 3 приключи в Англия, специално за Novavax и в Южна Африка. И на мен ми прави много добро впечатление, че тези ваксини са там, където са новите щамове. Тоест, съвсем честно, ще имаме представа какво се случва. А сега имаме ли представа каква част от българите са изкарали COVID? Според вашите наблюдения. Защото статистиката говори едно, нашето усещане е различно. Според мен няма, но така като погледна край себе си, виждаме една много голяма част от хората, които са го изкарали. И не всички са се регистрирали. Просто някои хората разбират за какво става, лекуват се и съответно след това се изследват антителата и установяват. Особено тия, които са по-леки случаи, те могат да го прекарат почти незабележимо. Така че, който желая, ако се събира тази статистика, е възможно да получим тази информация. Благодаря ви, до нови срещи. Доктор Чавдар Ботев пред Деня Тунер. Така се разделяме. Сега следват рекламите. Ви останете с нас.